Здравейте! Сега ще покажа как вече след като имаме тези невероятни батати засадени в тези легла, как и какво трябва да направим. Най-лесният начин е, не ги чакате да станат много дълги, ето този примерно, там филис, слипс, който както иска така да го нарича, леко се натиска надолу, за да се отчупи. След това махаме долните листа. След това взимаме ето този. Този също е готов. Това е сортът Beauregard, който е оранжев с вкус на тиква. Махаме долните листа, отчупваме ето този. Тези листа на нас няма да ни трябват. Ето от тук ще излезнат корени, които ще бъдат нашите батати. Взимаме ги. Ето. Нямат корени. Взимаме ги и ги слагаме в вода. В случай ще ги сложим тук, защото ни е по-удобно. Иначе, когато оберем повече разсад, го слагаме в един буркан с вода. След няколко дни той ще пусне ето тези бели коренчета. Реално това са бъдещите батати. Начините за засаждане. Добре, сега ще ги покажа. Ето тук тези са във вода. Поливането се случва само с топла вода, ако имате възможност. Ако нямате, не е проблем. Така. Ето това са задигнатите лехи. Горе-долу около 30 см височина на 40 см ширина. Начинът на засаждане е следния. Слагате капково и мулчиращо фолио, след което засаждате. По принцип е хубаво да се полее преди това. И най-добрият вариант е ето така, леко настрани. Да не са вертикално, а леко хоризонтално. Самото стръкче след това ще се изправи. Ако ги сложите така, бататите не че няма възможност да тръгнат директно надолу, но това е по-добрият вариант и по-лесно ще ги извадите. Ако ги засадите право надолу, лилавите сортове примерно стават с дължина около някъде 60-70 до 80 см. И ако ги сложите лилавите сортове право така, ще трябва да копаете, това са, пак казвам, 30 см. Ще трябва да копаете ето в това нещо още 30. Нали, при поливането почвата няма да е такава, но като цяло. И най-важното, засажда се късния следобед или вечер, а не в жегите, защото по-трудно ще се климатизира самия батат на 40 градуса на слънце, отколкото примерно сега е около 20 на градуса навън. Полива се обилно първите няколко дни, след това се полива дълбоко поливане веднъж на 2 или на 3 дни. Вече преценявате. След като засъхне горния слой на почвата, трябва да го полеете. Хубаво е да си имате и уред, с който да измерите влажността. Не са много скъпи, струват някъде около 5-10 евро. Но пак казвам, след като изсъхне горните 4-5 слоя на почвата, както е тук в момента, е хубаво да полеете.